Медици, на които предстои да отпътуват за Мали, се включиха в тренировъчно занимание на бойни санитари. В военно-медицинския тренировъчен център те оказваха медицинска помощ на пострадали на бойното поле, които са евакуирани от бойните санитари. Екипът български медици включва лекар, две медицински сестри и санитарен инструктор. Медицинските сестри са от първия випуск, който премина едновременно обучение в Медицинския университет във Варна и Висшето военноморско училище. След завършването им бяха разпределени в медицинските пунктове на формированията Божурище и Мусачево. Различното при нас и цивилните сестри, че при нас подготовката за спешни ситуации е повече. Травматизмите, хирургията, изобщо изцяло спешните ситуации са на по-голям преден план, нали, при нас. Имахме много повече часове хирургия, много повече часове анестезиология от обикновените медицински сестри. За двете дами от екипа това е първа задгранична мисия, но участието е дългоочаквано и една от основните причини да се запишат да учат специалност военна медицинска сестра. Очаквам много по-голяма динамика, отколкото работата ми в военното формирование тук в Мусачево. Очаквам доста повече екшън в действията ни и доста повече работа с по-голяма маса хора, тъй като тук работим с българи. Там ще работим главно с чужденци, което от друга страна ще ни изгради като професионалисти в извън сферата на медицинското осигуряване в България. След 20 години в армията, две мисии в Афганистан и една в Мали, за Бамако отново заминава старшина Васил Ганчев, санитарен инструктор в военноморската болница. При мен, може би, след първата мисия, отидах на първа мисия с огромно желание. И бих казал, че с всяка следваща мисия желанието не спада. Не бих казал и че се увеличава, но някак си аз всеки път тръгвам с желание. И да, бих казал, че винаги има капка страх. Защото все пак всяка мисия бих казал, че е различна сама по себе си. И човек трябва да тръгва с предпазливо. Екипът е в основата на успешната мисия, смята командирът доктор Георги Семовски, асистент в секция военна токсикология, който точно преди година отново пътува за Бамако. Тази една седмица ни тече подготовката и това е възможност за мен да ги видя и да ги опозная. Правят ми много добро впечатление. И като подготвени, и като знаещи, и като искащи да работят. Чак дори така имам много големи очаквания, че са едни хора, които ще са си точно на мястото. Сега военно-политическата обстановка в Мали е различна от преди година. Контингентите се сменят, а новите неща се случват бавно и трудно, казва той. И човек да си види плода на труда, трябва да мине време. Аз, понеже бях, нали, относително скоро, мога да видя някои от плодовете на моят труд. Вече озряли. Както да виждам, нали, зрещите, фигуративно казано, плодове на колегите, които мен ме смениха. Медицинският ни екип получи още подготовка за спецификата на района, действията на бунтовническите групировки, специална медицинска подготовка за специфични заболявания в Африка, за извършване на медицинска евакуация, за действия при различни химични и биологични заплахи.